Пореден протест на енергетици и миньори от комплекса Марица Изток. Това е четвъртото автошествие, което тръгва днес от Раднево и ще премине през Димитровград, Харманли, Хасково и Гълъбово. Протестиращите многократно заявиха, че навярват в така наречената зелена сделка и считат, че освен за своите работни места, протестират и за стабилността на българската икономика. Георги Манев сега ще ни разкаже повече за исканията на протестиращите. Жоро, здравей! Здравейте от Раднево. Буквално след това включване протестната автоколона тръгва. Посоката е Харманли, Димитровград, Хасково. Приключва късно следобед в Гълъбово, като предстоят блокади на важни пътни артерии. Здравейте сега и към част от протестиращите. За пореден път протестирате. Избистри ли се всичко това, което вие искате и все по-близо до диалог с управляващите ли сте или напротив вашите искания остават все още нечути? С тази реакция, която в момента Министерския съвет направи тук преди два дена, с едни милиарди, които разпределя наляво и надясно за топлофикация, за фотоволтаици, за Булгаргаз и за не знам с къде, нищо не се избистря, за съжаление. Напротив, нещата стават малко по-сложни, така че оставяме нещата на народните представители, понеже те продължават да работят когато предстоят избори. И днес пускаме една декларация, която ще обявим малко по-късно до президента и до народните представители на Република България, да се вземат адекватни мерки относно нашите искания и крайно време да се спре с буквално тази гавра с комплекс Марица Изток. Имаме една дума, едно определение — гневни енергетици и миньори. Продължавате ли или все по-изнервени ли сте от това, че всичко тези неща, които вие говорите за запазването, възможно най-дълго работата на минния комплекс, на енергийния комплекс, за предупрежденията, които отправяте за скъпия ток и към икономиката и към битовите потребители, не биват разбрани и чути? Няма как да не бъдем гневни. Аз искам нещо друго да питам управляващи. Защо при положение, че до 2026 година може държавата да дотира централата, не го направят, да произвеждаме по-евтин ток, даже и да изнасяме? Да кажем, комплекса произвежда най-евтиното електричество, но на пълен капацитет ли работи и така как се случват нещата в целия комплекс сега? Не, не работи на пълен комплекс, а на пълен капацитет. Намалени са мощности. Умишлено внасяме ток от съседните ни държави, при положение, че плащаме емисии. И можем да се произвеждаме по-евтен такъв. Добре, благодаря ви. Протестното автошествие буквално в този момент тръгва. Ние ще останем тук да го проследим. То ще премине през тези градове. Очаква се към протестиращите да се присъединят и техни колеги от другите градове. Рокери от Хасково, мотористи от Харманли и Димитровград също ще се присъединят към протестното шествие, което точно в този момент тръгва. Колоната се движи бавно пред нея и зад нея. Има полицейски екипи. Скоростта, с която се предвиждат по пътищата, е между 30-40 км, така че има възможност да има и задръствания по главните пътища и пътни артерии, през които преминават протестиращите. Имат всички предвид, които ще пътуват днес. Петък е, с оглед и на предстоящите хубави слънчеви почивни дни. Вероятно могат да възникнат проблеми на пътя от гледна точка на задръствания. Благодарим на Георги Манев. Продължаваме, разбира се, да следим темата и в новините.